Так да играем. Айде, аз съм тук капитан Хук пират. Ето. Ахой, капитан е тук. Тъвнига. Тук също има и въже, да се спускаме долу и да се катерим пак горе. Я да се спуснем по та... Ама не знам колко се напекла та бързалка. Сега ще се спуснем тук. Хора! Има и бадут също. Аз не знаех. Мога аз да скачам. Я да се спуснем по тази люк. По тази парзалка. Хора, много беше яко. Я дали мога телефон да го спуснем по тази парзалка. Ето, хора, вижте. Навига! Хора, много яко. И дайте хора сега, като за последен път да се спуснем по тази люк. Да се спуснем. Тук. Ето. Направо бати на печната люка и сега ще се спуснем. Уи! Много е яко, наистина. Както хора има, тук и бадут има. Също. С тук на децата някакви топки има. Ето. Как изглежда.